Рудолф Щайнер се ражда през 1861 година в малкото градче Кралевец, днешна Хърватия. Според него, с правилните духовни практики, всеки човек може да развие умението да вижда в духовния свят. Той самият е разполагал с такава способност и благодарение на нея прави разтърсващи разкрития в областта на философията, историята, психологията и медицината. Той дава ценни насоки и в областта на педагогиката, земеделието и архитектурата. Неговата цел е одухотворяването на цялата съвременна човешка култура, така че да бъде изграден мост между науката и духовността. Той не отхвърля останалите религии, а напротив, говори с огромно уважение за тях и ги обединява в антропософията, която в буквален превод означава мъдрост за човека. Антропософията, наричана още духовна наука, представлява опит да се изследват и опишат духовните явления със същата точност и яснота, с която естествените науки описват физическия свят. В центъра на антропософията Рудолф Щайнер поставя не себе си, а Христос. Черпейки познание не от Евангелията и историческите текстове, а от собствените си духовно-научни изследвания в хрониката Акаша, Рудолф Щайнер разкрива Христос като едно божествено същество, въплатило се и живяло в човешко тяло в началото на нашата ера. Той нарича мистерията на Голгота централният момент на човешкото и земното развитие. Учителя Петър Дънов казва, че дейността на Рудолф Щайнер ще играе важна роля в бъдеще, защото човечеството отива към една духовна епоха. Влад Пашов, ученик на Петър Дънов, описва следната интересна история. Един път Боян Боев попитал учителя дали се познава с Щайнер, срещал ли се е с него. Учителя му отговорил, че се познават и че са се срещали. Боян Боев с още по-голям интерес попитал: къде сте се срещали и кога? Учителя му отговорил: срещали сме се в духовния свят и оттам се познаваме. И прибавил: Щайнер е добър работник на Божията нива. Той е много активен и деятелен. От Бялото братство му е възложена задача да даде духовен импулс на западноевропейската култура, за да я спаси от окончателно рухване, за да може да се възроди и влезе в новата култура. А сега нека разгледаме най-важните предсказания от Рудолф Щайнер. Ще започнем с нашите времена. Онези хора, които изцяло стоят в антропософското движение, ще дойдат отново на Земята в края на настоящия 20 век. Тогава с тях ще се обединят и други, защото именно чрез това ще трябва да се реши спасението на Земята, наземната цивилизация от разложение. Културата ще става все по-нездравословна и човечеството ще трябва да превръща педагогическият процес все повече в оздравителен процес – срещу онова, което разболява в околната среда. Предсказания за България. Има една интересна случка от живота на Боян Боев, един от най-близките ученици до учителя Петър Дънов. Влад Пашов пише за Боян Боев. Става студент и през 1908 година, поради временното затваряне на Софийския университет, отива в Германия, в Мюнхен, да завърши учението си. По това време Мюнхен е бил център на дейността на Рудолф Щайнер. В личен разговор Щайнер му казва: в България ще се развие мощно духовно движение, начело на което ще стои велик посветен. И той в България няма да работи както аз работя тук, а ще работи по друг начин. Аз тук работя сред научно-материалистична среда. Имам за задача да осветя от духовно гледище съвременната научна мисъл и да дам духовен импулс на залязващата западноевропейска цивилизация, за да може тя да се възроди и премине към шестата раса. А там в България вие ще има да работите за полагането на основите на една нова култура,
културата на шестата подраса, от която ще се роди шестата раса. Понеже шестата раса ще има за задача да развива човешкото сърце, затова и вие там ще работите върху развитието на човешкото сърце с Евангелие в ръка. Такъв е смисълът на разговора на Щайнер с Боян Боев. По това време Щайнер беше обявил пред своите ученици, че бъдещето е на славянството и че от него ще се развие шестата културна епоха – шестата подраса. Пак по това време той беше писал статия под заглавие «Християнството и славянството», в която прокарва идеята, че славянството ще приложи християнството в живота си, от което ще се роди новата култура. Освоил тези идеи за мисията на славянството, разбрал какво поле за работа има в България и разбрал, че учителя е в България, Боян Боев се връща от Германия с голям ентусиазъм да работи за Божието дело. Още със завръщането си в България той се среща с учителя, за когото е предупреден от Щайнер, и става негов ученик. За славяноезичните народи. Основната характеристика на славянските народи е тяхната духовна предразположеност. Опитайте се да разберете славянската култура и вие ще откриете, че тя клони към духовна култура, че нещо духовно расте там. Руският човек е запазил това, което изобщо е свойствено за източния човек – миролюбието. Колкото и странно да звучи това, миролюбието го има в характера на руския човек, тъй като неруският човек като такъв разпали тази война. Това направиха неговите управляващи. У руснака има миролюбие. Той е убеден, че начинът, по който се развива западноевропейската религиозност, поражда връжда и сблъсъци. Но това, за което действително е предназначен руският народ в хода на развитие на европейската култура, няма нищо общо с това, което сега правят неговите управници. За развитието на душевния живот е необходимо нещо като духовен брак между средноевропейската същност и руската същност. Културната задача на бъдещето не може да бъде осъществена без руският народ да възприеме това, което може да бъде достигнато от германския народ. Цялото културно развитие на бъдещето се основава на това обединяване на Средна Европа с Източна Европа. Властниците всъщност са подчинени, слуги на банкерите. Човек не бива да мисли, че политиците в съвременния свят са друго, освен подчинени на банкерите. Съществува една група хора, която дава тон на развитието на човечеството днес. Тези хора желаят да управляват земята, като използват капиталистическите икономически импулси. Цялото човечество е вплетено в властовата структура, която споменатата ложа е способна да подчини и да използва за своите собствени цели чрез икономически инструменти. Тяхната цел няма да бъде постигната в случай, че в Централна Европа се надигнат чувства на одобрение и симпатии към настъпващите импулси от Европейския изток и се потърси обединение с тези импулси. Войната ще продължи под една или друга форма до тогава, докогато германските и славянските народи не се обединят в общата цел да освободят човечеството от игото на Запада. Остават ни само две възможности. Едната е да изобличим лъжите, които Западът е длъжен да разпространява в преследването на успеха. Ако не свалим маската на лъжите, другата възможност е да капитулираме пред световното управление на тази окултна ложа, разположена в англо-американския свят. До този момент в бъдещето, когато от подчинените германо-славянски територии ще се надигне истинската духовна цел на земята. Но осъществяването й ще изисква проливане на реки от кръв. За Европа. Цели райони ще опустеят и ще изсъхнат. Ще се срутват комини, особено там, където индустрията процъфтява. И ще се стигне до там да се правят земеделски оазиси в манастирско уединение, където да се възпитава младеща на Европа. Хората, които в наши дни получават импулси от духовния свят и знаят за истините, които трябва да навлязат в човешката еволюция, знаят и следното.
Ако това, което наричаме наука и особено това, което наричаме изкуство, не е оплодено от истинското духовно знание, получено по пътя на посвещението, човечеството ще бъде изправено пред бърз и ужасен опадък. Каквото и да правите, ще бъде напразно, ако трансформацията не дойде от дълбините на човешките души, от мисълта за връзката на този свят с духовния свят. Ако в това отношение няма промяна в обучението, промяна в мисленето, тогава моралният потоп ще залее Европа. За света. В света има точно толкова страдания и болка, колкото хората имат интерес само към физическото и материалното. Хаосът, който изпълва днес целия свят, ще прерасне в хармония и ред само тогава, когато хората приемат духовната наука в своите сърца. И ако вие, скъпи мои приятели, доловите някакъв трепет в сърцата си, не бързайте. Хората още дълго време ще се лутат, преди да отворят душите си за духовната наука. А до тогава хаосът ще тържествува над света, защото редът ще замени хаоса едва тогава, когато хората разберат откъде възниква този хаос. А той възниква от бездуховното приемане на света. Да, от бездуховното вникване в света. Духовният свят не може да бъде игнориран безнаказано. Може и да си въобразяваме, че игнорирането на духовния свят е безнаказано. Може и да си въобразяваме, че сме добре осигурени срещу всякакви опасности. Стига да овладеем представите и понятията от сетивния свят. Може да го вярваме с цялата си душа. И тази е всеобщата вяра на днешното човечество. Само че това не е истина. Не. Най-погрешната вяра, която е обземала човечеството в хода на неговата история, е тази, че духовните същества биха допуснали да бъдат игнорирани от човека. Погледнете на това като на един егоизъм, като на едно себелюбие от страна на духовните същества. Макар и в духовния свят да важи съвсем различна терминология, отколкото тук в сетивния физически свят. Обаче не забравяйте, ако духовните същества бъдат игнорирани тук в сетивния свят, ако духовните същества бъдат игнорирани от човека, те си отмъщават жестоко. Сегашният хаос всред човечеството е всъщност самото отмъщение на духовните същества, заради тяхното продължително игнориране от страна на хората. Трета световна война. Според Рудолф Щайнер, основният противник на САЩ няма да бъде Русия, а Китай. Не случайно именно Китай изгражда множество хранилища за атомни ракети из цялата страна. Създават и изкуствени острови в Южно-Китайско море, където разполагат своите военни. Преместват части от армията си в Индийския океан. Очевидно се подготвят за война. Щайнер предсказва бурния икономически растеж в Азия, който вече е факт в Индия и особено в Китай. Познава и за конфликта между САЩ и Китай, който вече от доста време се обсъжда от съвременните глобални икономически анализатори. Ето някои от неговите пророчества. Световната война, която ще се води между Азия и Америка, е абсолютно неизбежна и причините за нея ще бъдат икономически. Сигурно чувате призивите на по-ниските класи за световна революция. Единственият начин да замъглите и скриете тази идея за световна революция би бил да бъде разпалена катастрофата на нова световна война. Просто няма алтернатива. Истинското противопоставяне не е между Америка и Русия. То е само привидно. Истинският сблъсък ще бъде между Китай и Америка. И въпросът е дали ще се води в Европа или в Тихия океан. Европа може само да се надява, че това ще се случи в района на Тихия океан. Възниква въпросът, може ли тази война да бъде предотвратена? Щайнер дава отговор на този въпрос в друга своя лекция, като казва, че може, но само единствено, ако бъдат изпълнени някои условия. Нека не се заблуждаваме по този въпрос. Докато отношенията на европейците и американците с Азия са ограничени до чисто икономически и индустриални интереси,
ще има недоверие в сърцата на азиатците. Хората могат да говорят колкото си искат за разоръжаване, за желание да бъдат прекратени войните. Голяма война ще избухне между изтока и запада, въпреки всички конференции за разоръжаване, ако хората от Азия не могат да възприемат нещо, което протича към тях от духовния живот на запада. Западната духовност може да се разпространи в Азия и ако това стане, Азия ще може да се довери на запада, защото със своята присъща, макар и до някъде упадъчна духовност, азиатските народи ще могат да разберат какво означава това. Мирът на света зависи от това, а не от разговорите и дискусиите, които сега се водят между политическите лидери. Всичко зависи от дълбокото разбиране за духовността, което лежи скрито в европейската и американската култура. Духовността, от която хората бягат, която за по-лесно биха избегнали, но която единствена може да поведе човечеството по пътя на възхода. Хората обичат да си заравят главите в пясъка, казвайки, че нещата ще се подобрят от само себе си. Не, сами няма да се променят. Удари часът за важното решение. Или хората ще се погрижат за духовността, за която споменах, или упадъкът на Запада е неизбежен. Надеждите и доброто желание нещата да се оправят от само себе си са безполезни. Веднъж завинаги човекът е навлязал в епохата, когато трябва да използва и насочва силите си по собствена воля. С други думи, хората сами трябва да решат дали ще поемат към духовността или против нея. Ако решението е положително, напредъкът ще бъде възможен. Ако не, присъдата за гибелта на Запада е подпечатана и в резултат на ужасни катастрофи, по-нататъчната еволюция на човечеството ще поеме в неподозирана днес посока. С други думи, проблемът не идва от Азия, а от западния свят. Всичко зависи от приемането или отхвърлянето на духовността от англо-американските и европейските народи. А самата война от своя страна се очертава като перфектният момент Ариман да излезе на световната сцена като спасител на света. А сега да видим предсказанията за инжекцията против духовност. Умишлено не използвам другата по-популярна дума от инжекция заради цензурата. По лицето на Земята се развиват сложни процеси и събития. И духовете на светлината участват в тях по един правилен начин. Обаче духовете на мрака се стремят да внесат в тези процеси и събития пълна обърканост, пълно безредие. Занапред човешките тела ще се развиват така, че те ще стават все по-отворени за влиянията на духовния свят. Но на свой ред материалистичният светоглед, който ще се разпространява все повече и повече, следвайки указанията, идващи от духовете на мрака, ще работи срещу тях, и то с материални средства. Ето защо духовете на мрака ще инспирират своите, бих казал, хазяи, хората в които те пребивават, да изнамерят такива лекарствени средства, с които да имунизират децата. Така че още в ранна възраст поривът към духовност да бъде окончателно прекъснат. Както днес телата биват инжектирани срещу една или друга болест, в бъдеще децата ще бъдат инжектирани с определена субстанция. Тя ще бъде произведена на всяка цена. Така че чрез тази инжекция хората ще бъдат предпазени от склонността да пораждат в себе си всевъзможните глупости, свързани с духовния живот. Естествено тук глупости е казано от гледната точка на крайните материалисти. Основната тенденция е ясна. Да се открият такива лекарствени средства, които след съответното инжектиране ще блокират естествената склонност към духовни идеи. Така че през целия си живот хората ще вярват единствено в сетивната материя. И както медицината е въвела инжекции против болести като туберкулозата, така в бъдеще ще се прави масово инжектиране против влечението към духовния свят. Този е само един от парадоксите, които ще зачестят още в близкото бъдеще. За да се внесе обърканост във всичко онова, което духовете на светлината свалиха долу на земята след победата им в духовния свят. Естествено, за целта трябва да бъде внесена преди всичко обърканост във възгледите на хората.
преди всичко трябва да бъдат деформирани техните понятия, техните представи. Тук сме изправени пред една голяма, сериозна опасност и трябва да запазим пълно самообладание, пълна яснота на съзнанието. Точно в тази област от живота се подготвят бъдещите събития. Определени кръгове хора в материалистическото време се стремят да парализират, да направят невъзможно цялото духовно развитие на човечеството, да потикнат хората да отрекат чрез своя темперамент, чрез своя характер, всичко духовно, да го смятат за глупост. Материализмът на настоящето е несъзнателно повлиян от църковния събор през 869 година, който отрече духа и обяви, че човекът се състои само от тяло и душа. Съвременният материализъм отива дори по-далеч. Той предлага също да отхвърли и душата. Това, разбира се, е логично продължение. Затова имаме нужда едновременно от смелост и решителност, за да намерим своя път обратно към духа по правилния начин. Въплъщението на Антихриста. Щайнер нарича Сатаната още с името Ариман. Това е онова духовно същество, което в свещените текстове е познато още и като Мамона или баща на лъжата. Той е готов на всякакви измами, за да постигне целите си, да накара хората да му се подчинят и да се отрекат от Бога. Въплъщението в човешко тяло на този тъмен дух е предсказано от много пророци, че ще се случи именно в нашите времена. Чрез учени като Дарвин, Ариман убеди повечето хора на Земята, че те са просто еволюирали животни, че животът няма велик смисъл, че те са само тяло, че е невъзможно съзнанието да функционира без петте сетива и че всичко приключва, когато физическото тяло умре. Със своя ослепителен, но безсърдечен интелект той обръща всичко с главата надолу. Войната е мир, а свободата е робство. И просто повтаря лъжите си, докато всички не им повярват. Аримановото въплъщение е толкова сигурно за Рудолф Щайнер, че той до голяма степен е посветил живота си в това да предпази хората от опасността да попаднат в капана на Сатаната. Чуйте сами неговите предупреждения и предсказания. Ариман може да се преведе с израза «оказващият съпротива». Персийският мит разказва за него. Той произхожда от общата светеща основа, но още от началото се е показал непокорен и се отклонил. Както имаше въплъщение на Луцифер в плът и въплъщение на Христос в плът и кръв, преди да е изтекла малка част от третото хилядолетие на следхристиянската епоха, на Запад ще има едно действително въплъщение на Ариман в плът и кръв. Човечеството не може да избегне това въплъщение. То ще дойде неизбежно. Но това, което има значение, е хората да намерят правилната позиция, от която да се изправят срещу него. Винаги, когато се прави подготовка за неговото въплъщение, ние трябва да бъдем будни за определени показателни тенденции в еволюцията. Същества като него, което ще се въплъти на Запад в бъдеще, се подготвят предварително. С оглед на неговото въплъщение на Земята, Ариман насочва определени сили в еволюцията по такъв начин, че те да са от най-добро предимство за него. И злото ще доведе до това, че хората да живеят в състояние на спящо незнание, неспособни да разпознаят определени явления в живота като подготовка за неговото въплъщение. Правилна позиция може да бъде взета само с разпознаването на една или друга серия от събития като подготовка на Ариман за неговия земен живот. И сега е дошло времето за отделните човешки същества да разберат, че тенденциите и събитията около тях са машинации на Ариман, помагащи му да се приготви за неговото наближаващо въплъщение. Без съмнение ще бъде от най-голяма полза за него, ако успее да попречи на хората да възприемат това, което е наистина правилно за тяхното благоденствие. Ако по-голямата част от хората смятат тези подготовки за Аримановото въплъщение като прогресивно и добро за еволюцията.
ако той успее да се промъкне между човечеството, незнаещо за неговото идване, това ще го зарадва възможно най-много. Именно поради тази причина събитията и тенденциите, в които Ариман работи за неговата бъдеща инкарнация, трябва да бъдат изкарани на светлина. Неговите усилия са насочени към това да запази вече широко разпространената нагласа, че за благото на обществото е достатъчно, ако са задоволени само икономическите и материалните нужди на човечеството. Само се замислете с какво презрение обикновените жители днес се отнасят към всичко, което изглежда идеалистично. Всичко, което по някакъв начин води до духовното. В сърцето си те винаги се питат: какво му е доброто на това? Как ще ми помогне да получа материални блага? Тези хора попиват от външния културен живот само това, което е прието за полезно. Това е важен и мистериозен факт в живота на съвременното човечество, който трябва да бъде поставен в пълна светлина пред съзнанието. Обикновеният гражданин, който работи усърдно в офиса си от сутрин до вечер, а след това минава през обичайния си вечерен режим, няма да си позволи да се замесва с това, което той нарича празни приказки и може да се намери в духовната наука. На него му изглежда напълно излишно, защото той си мисли: това е нещо, което не може да се яде. И накрая се стига до това, въпреки че хората няма да го признаят, че във всекидневния живот нищо в пътя на познанието не се смята за наистина полезно, ако не помага на човека да се наяде. Друга тенденция в съвременния живот, която е от полза на Ариман в неговата подготовка, е всичко това, което е ясно видимо в национализма. Всичко, което може да раздели хората на групи, което ги отчуждава и ги противопоставя един на друг, подсилва импулса на Ариман. Времената, през които кръвната връзка играеше главна роля, вече са отминали. И ако тези износени понятия продължават, ние ще попаднем директно в ръцете на Ариман. Неговите интереси са подкрепени и от факта, че хората са обзети от различни партийни мнения, всяко от които лесно може да бъде обосновано. Програмата на една социалистическа партия и една антисоциалистическа програма лесно могат да бъдат подкрепени от аргументи с еднаква валидност. Една група ще докаже едно нещо, друга група ще докаже точно противоположното. И когато и двете доказателства се окажат еднакво логични, омразата и горчевината, от които има повече от достатъчно в света, ще бъдат засилени. Тези тенденции са също експлоатирани от Ариман в подготовката за неговото земно въплъщение. И друго. Това, което ще бъде от особено предимство за него, е късогледото, тесногръдо схващане на Евангелията, толкова разпространено днес. Вие знаете колко необходимо е станало в наши дни да се задълбочим в разбиранията ни за Евангелията чрез духовната наука. Но вие знаете колко разпространена е представата, че това е неправилно, че е осъдително да се изнесе някакво истинско познание за духа или за космоса въз основа на Евангелията. Казва се, че Евангелията трябвало да бъдат разглеждани в цялата им простота, такива каквито са. Няма да навлизам във въпроса, че ние вече не притежаваме автентичните Евангелия. Предлагам да не разглеждаме този въпрос сега. Само ще изложа пред вас дълбокия факт, че не може да бъде постигнато никакво истинско разбиране за Христос чрез повърхностното прочитане на Евангелията, тъй обичано от повечето религиозни вероисповедания и секти днес. С затъмненото съзнание, което неизбежно се получава, когато по-дълбокият смисъл на Евангелията не е разкрит, хората изцяло ще станат подвластни на Ариман, помагайки му по най-ефективен начин да се подготви за своето въплъщение и приемайки отношението към него, което той желае. Това, което трябва да запомните, е, че хората, които най-много допринасят за въплъщението на Ариман, са тези, които постоянно проповядват. Всичко, което е необходимо, е да се четат буквално Евангелията, нищо повече от това. Голяма част от това, което се разпространява във външното християнство днес, е подготовка за инкарнацията на Ариман. И в многото неща, които арогантно претендират, че представят истинска вяра, ние трябва да разпознаем подготовката за Аримановата работа.
Толкова са арогантни, че твърдят как най-висшите откровения могат да се получат без усилия, само чрез прелистване на простотата в Евангелията. Това, което днес претендира да е скромно и просто, често е висша форма на високомерие. В разните секти, в разните светски религии, там намираме най-надменните от тези хора. А тези, които вярват, че са най-правите сред християните, понеже отхвърлят развитието на представата за Христовата мистерия, всъщност, водени от своята надменност, са същите, които най-силно подпомагат Ариман. Светските църкви и секти определено са пропагандни машини и развъдници на негови последователи. Кривото разбиране не може да е от полза за човечеството. В един по-общ смисъл, нищо не е добро само по себе си, но е винаги добро или зло според начина, по който се прилага. Дори и най-доброто може да е лошо, ако се ползва зле. Колкото и да са възвишени, Евангелията могат да имат точно обратен ефект, ако хората ги мързи да потърсят по-дълбоко разбиране чрез духовната наука. Според уменията и желанието да се задълбочим до корените на проблематиката, ще зависят последствията от въплъщението на Ариман. Дали човечеството ще му помогне да спъне земната еволюция или човечеството ще се припомни ограниченото значение на интелектуалния бездуховен живот. Спешната нужда пред нас е точно това – да отворим очите на хората. Само че, за съжаление, твърде често в нашето общество се правят усилия да се стигне до компромис в това отношение и липсва куражът, необходим за безусловно потвърждение на истината. Не трябва да живеем с илюзията, че можем да стигнем до разбирателство с този или онзи, който не желае по никакъв начин да се разбере с нас. От нас се изисква решително да защитаваме истината, докато сме способни. Истината остава извън обсега на знанието, към което се стремят хората днес. Те се чувстват сигурно, когато могат да разчитат на числата, когато могат да докажат нещо с статистиката. Ариман играе лесна игра с статистиките и цифрите. На него му допада много, когато някой ерудиран учен твърди, например, че условията на Балканите трябва да бъдат такива и такива, защото в Македония живеят толкова гърци, толкова сърби и толкова българи. Срещу цифрите нищо не може да се направи, защото хората обичат цифрите. Но по-късно човек започва да вижда колко надежни са такива цифри. Разбира се, числата са понякога средство за доказване, но ако някой отиде по-нататък и изследва по-внимателно, той забелязва неща като следващия пример. В статистиката на Македония, например, бащата може да бъде записан като грък, единият син като сърбин, а другият като българин. Това, което наистина ще помогне на някого да достигне до истината, ще бъде да открие как така е станало, че в едно семейство един е записан като грък, единият син като сърбин, а другият като българин. И как това влияе върху данните, отколкото просто да приеме статистиките, които хората толкова обичат. Ако бащата е грък, тогава естествено и синовете са гърци. Цифрите са средства, чрез които хората са заблуждавани в посока благоприятна за Ариман, за неговото бъдещо въплъщение през третото хилядолетие след Христа. Тези, които все още не могат да разпознаят сериозността на днешната ситуация в света, са също тези в известен смисъл, които подпомагат подготовката на Аримановото въплъщение. Повечето хора си затварят очите за нещата, защото отказват да ги видят такива, каквито са, и позволяват да бъдат измамени от думи, които нямат връзка с реалността. И много често усилията да се скрие реалността са определени като честни и добронамерени. Хората не могат да обхванат реалността, защото реалността би могла да се обхване единствено когато е напълно разбрана необходимостта за духовно знание и дълбоко проникване в същността на нещата. Ние хората нямаме за задача да попречим по какъвто и да било начин на въплъщението на Ариман. Нашата задача е така да подготвим човечеството, че той да бъде преценен по правилния начин. Ариман ще има задачи. Той ще трябва да направи това или онова, а хората ще трябва да оценят и използват разумно идващото чрез него в света.
Хората ще могат да го направят само ако са способни да се приспособят по разумен начин към онова, което Ариман вече изпраща към Земята от отвъдните светове с цел да контролира икономическия живот на Европа без да бъде разпознат. Това не трябва да се случва. Той не трябва да контролира икономическия живот на Европа незабелязано. Трябва да се научим изцяло да познаваме неговите особени качества. Ние трябва да сме способни да му противодействаме с пълно съзнание. Както знаете, от средата на 15 век живеем в една епоха, в която за човечеството е крайно необходимо да овладява все повече и повече пълната сила на съзнанието. От най-огромно значение е хората да посрещнат въплъщението на Ариман с пълно съзнание за това събитие. Въплъщението на Луцифер беше разпознато само от пророческото виждане на духовниците от мистериите. Повечето хора бяха много несъзнателни и за това, което представляваше важното въплъщение на Христос и събитието на Голгота. Но човечеството ще трябва да живее с пълно съзнание за въплъщението на Ариман по време на опустошителните събития, които ще се случат в материалния свят. Сред постоянните ужаси на войни и други бедствия в непосредствено бъдеще, човешкият ум ще стане много изобретателен в областта на материалния живот. И именно чрез този напредък в изобретателността, който не може да се предотврати по никакъв начин и с никакви средства, ще стане възможна и неизбежна появата на човека, в когото ще се въплати Ариман. Той се подготви от духовния свят за въплъщението си, като се старае по какви ли не начини, успоредно с тази подготовка, възможно най-силно да заблуди и да поквари човечеството на Земята. Задачата на хората през следващата фаза на нашата цивилизация е да очакват въплъщението му с такова съзнание, което ще им помогне за по-добра духовна подготовка. Чрез самия въплатен Ариман, човечеството ще осъзнае какво може и най-вече какво не може да се постигне единствено с изучаване и ползване на материалния свят. Хората трябва да имат пълно съзнание за сигурното му въплъщение и да бъдат все по-будни във всяка област, за да разпознават с по-голяма и по-голяма яснота тенденциите в живота, които водят към Аримановото въплъщение. Трябва да се научат от духовната наука как да намерят ключа за живота и по този начин да разпознават и контролират теченията, водещи към въплъщението му. Нужно е хората да са наясно, че той ще живее сред тях на Земята, както и че самите те могат да определят какво да научат или да получат от него. Обаче няма как да го постигнат, освен ако от сега нататък не вземат контрола над определени духовни и недуховни течения. В противен случай те ще се използват изцяло от Ариман, за да държи съзнанието на човечеството в дълбоко непробудено състояние и в невежество за неговото бъдещо въплъщение. Ако има пълна власт над тези течения, след като се въплати на Земята, ще завладее хората и ще ги изкуши и подмами да спрат земната еволюция. Забелязвате ли все по-нарастващата бройка на хората в наши дни, които отхвърлят всяко познание за духовното? Забелязвате ли колко многобройни са хората, за които старите религиозни чувства вече не дават никакъв вътрешен подтик? Независимо дали ходят на църква или не, духовността е тотално пренебрегвана от огромен брой наши съвременници. Старите религиозни импулси не означават нищо за тях. Но също така те дори не се замислят какво може да се влее в нашата цивилизация като нов духовен живот. Те му се опълчват, отхвърлят го. Гледат на него като на глупост, като нещо неубедително. Не си позволяват да имат нищо общо с духовността. Всичко, което се прави в интелектуалния живот, без да е изпълнено с топлината на душата и без да оживее от ентусиазъм, подпомага въплащаването на Ариман по най-изгодния за него начин. Хората са тласкани към сънливост. Има многобройни течения в духовния и светския живот, които той може да обърне в своя полза. Шовинизмът, извратеният патриотизъм във всяка форма, това е материалът, от който Ариман ще изгради точно това, което му трябва. Но има и други подходящи материали.
Накъдето и да се обърнем, виждаме как по един или друг повод възникват партии. Днешните хора нямат проницателност, нито пък искат да имат такава, когато става дума за партийни мнения и партийни програми. С интелектуална находчивост може да се намери подкрепа дори за диаметрално противоположни теории. Както някога на изток имаше въплъщение на Луцифер, а после по средата на земната еволюция имаше и въплъщение на Христос, така на запад ще се случи въплъщението на Ариман. Това въплъщение не може да се избегне. То е неизбежно, тъй като човечеството трябва да се изправи лице в лице с него. Той ще бъде личност, чрез която ще стане ясно каква неописуема интелигентност може да се постигне, ако се ползват всички земни сили, за да се разширят способностите на ума и находчивостта. Определени тайни общества, в които вече се правят нужните подготовки, ще приложат тези неща по такъв начин, че да бъдат създадени необходимите условия за въплъщението на Ариман на Земята. Ако нещата, които описах, се възприемат от повечето хора на Земята по начина, по който се приемат в наши дни, идването му ще е като на зъл гостенин. Ако хората са способни да се пробудят и възприемат съзнателно това, което изучаваме, и ако могат да го контролират, човечеството ще може свободно да се справи с неговото влияние. В момента, в който Ариман се въплати в определеното време на Запад, цялата култура ще бъде импрегнирана с неговите сили. Какво още ще донесе той? Чрез известни удивителни дела, той ще донесе на човечеството цялото ясновидско познание, което до тогава е могло да бъде постигнато единствено посредством интензивни усилия и труд. Помислете само колко безкрайно удобно ще бъде това. Няма да бъде необходимо хората да правят нещо. Те ще могат да живеят материалистично. Ще ядат и пият това, което е останало след войната. И няма да трябва да се занимават с някаква духовна наука. И когато в правилното време той се въплати в западния свят, ще основе едно голямо окултно училище. В това окултно училище ще бъдат изучавани най-грандиозните магически изкуства. И върху човечеството ще се изсипе онова, което иначе може да бъде постигнато само с труд. Нека никога не си представяме, че Ариман ще бъде някакъв измамник, който ще погажда злонамерени трикове на хората. Не, тъкмо обратното. Ленивите хора, които отказват да имат какъвто и да е контакт с духовната наука, ще станат жертви на неговата магия. С помощта на удивителни магически изкуства той ще може да превърне голям брой от хората в ясновидци, но по такъв начин, че ясновидството на всеки индивид ще бъде строго диференцирано. Това, което един човек ще вижда, няма да го виждат втори или трети. Объркването ще вземе надмощие и въпреки, че са станали възприемчиви за ясновидска мъдрост, хората неминуемо ще изпаднат в несъгласие по отношение на пълното различие на техните видения. В края на краищата всички ще бъдат доволни от техните собствени видения, защото всеки от тях ще може да вижда в духовния свят. По този начин цялата култура би станала жертва на Ариман. Човешките същества биха били покорени от него просто поради това, че не са постигнали със собствени усилия онова, което той е готов и има възможност да им даде. Не може да се даде по-лош съвет от това да се каже: «Стойте си точно такива, каквито сте си. Ариман ще направи всички ви ясновидци, ако това е желанието ви. А вие ще го желаете, защото силата му ще бъде много голяма». Но резултатът ще бъде установяването на Аримановото царство на Земята и отхвърлянето на всичко постигнато до тогава от човешката култура. Но как можем да му противодействаме? Има ли все пак нещо, от което той се бои? Посветените винаги са казвали: когато хората са проникнати от духовните истини, от духовната мъдрост, това поражда голям ужас сред ариманичните същества и всред мрака, в който те живеят. Лумва един разяждащ огън. Срещу Ариман можем да се борим само с онази здрава и сигурна разсъдъчна способност, която постигаме чрез изучаването на духовната наука. Той с ужас бяга от нещо много просто – от здравата разсъдъчна способност.
Колкото повече усилия влагаме в укрепването на нашата разсъдъчна способност между раждането и смъртта, толкова по-силно работим срещу Ариман. Това, което хората от петата след атлантска епоха трябва да научат, се свежда до съзнателна борба срещу злото, навлизащо в еволюцията на човечеството. Лъжепророците. Трябва многократно да се заявява, че лъжепророците биха могли да предотвратят доброто и светло бъдеще, ако успеят да разпространят мнението, че Христос ще се появи отново в плът. Ако антропософите не успеят да разберат това, може да станат жертва на тази илюзия, която би позволила да се появят фалшиви месии. Тези фалшиви месии ще се появят, те ще разчитат на души, които са толкова отслабени заради материализма, че не могат да си представят нищо друго, освен че когато Христос се появи отново, той непременно трябва да се появи в материално тяло, в плът и кръв. Това погрешно тълкуване на пророчествата е нещо зло и ще се появи като опасно изкушение за човечеството. Задачата на духовната наука е да защити хората от това изкушение. Ние не просто следваме духовната наука, защото сме любопитни да узнаем множество истини. А понеже знаем, че тези истини трябва да се използват за спасението и постепенното усъвършенстване на човечеството. И сега един доста важен и дискутиран въпрос, по който Штайнер дава подробни разяснения, а именно истинското второ пришествие на Христос. Предстоят големи промени в човешките душевни способности, които в резултат ще дадат онова, което може да бъде описано като етерно виждане. И кой е свързан с този факт? Онова същество, което ние наричаме Христос, който се появи на земята в плът в началото на нашата епоха. Той никога няма да дойде отново в физическо тяло. Това събитие беше единствено по рода си. Обаче Христос ще се върне в една етерна форма през предстоящия период. Тогава човешките същества ще се научат да виждат Христос, тъй като чрез това етерно виждане те ще израснат към Него, който повече не слиза в физическо тяло, а само в етерно тяло. Следователно, за хората е необходимо да израснат нагоре към едно възприемане на Христос. Защото Христос казва истината с думите: «Аз съм с вас винаги до края на земята». Той е тук. Той е в нашия духовен свят и онези, които са специално благословени, могат да го виждат винаги в този духовно-етерен свят. Апостол Павел чрез такова едно виждане бе убеден при събитието към Дамаск. Същото това етерно зрение ще бъде култивирано като естествена способност у хората. Преживяването на едно събитие, подобно на случката край Дамаск, ще бъде все повече възможно за човешките същества през идващия период. Така ние възприемаме духовната наука в един напълно различен смисъл. Научаваме, че тя ни носи огромна отговорност, тъй като е подготовка за конкретното преживяване на новопоявяването на Христос. Той ще се появи отново поради това, че човешките същества ще се издигнат към Него чрез етерно зрение. Когато разберем това, духовната наука ще бъде за нас подготовката ни за връщането на Христос. Така че хората да не преживеят нещастието да пренебрегнат това голямо събитие, а да бъдат достатъчно зрели, за да схванат величествения момент, който можем да опишем като второто идване на Христос. Човекът ще стане способен да вижда етерните тела и всред тези етерни тела той ще е в състояние да вижда етерното тяло на Христос. Той ще израсне до един свят, в който Христос ще бъде видим за неговите новосъбудени способности. Тогава няма да бъде вече необходимо да се доказва съществуването на Христос чрез всевъзможни документи, защото ще има очевидци за присъствието на живия Христос, онези, които ще го преживеят в неговото етерно тяло. Чрез своята опитност те ще научат, че това е същото същество, което преживя мистерията на Голгота в началото на нашата епоха. Както Павел бе убеден близо до Дамаск, че това е Христос,
Така ще има хора, които чрез опитност в етерната област ще бъдат убедени, че Христос е жив. Най-великата мистерия на нашите времена е тази относно второто идване на Христос. Материалистичният ум обаче в известен смисъл ще узурпира това събитие. Той днес покварява всичко и така ще стане, че този ум няма да е в състояние да си представи, че душите на човешките същества трябва да напреднат до етерно зрение и с него до Христос в етерно тяло. Материалистичният ум ще схване това събитие като друго слизане на Христос в плът, като друго физическо въплъщение. Ще има известен брой хора, които чрез своето колосално високомерие ще обърнат това за свое собствено преимущество, като ще обявят сред човешките същества, че те са въплъщението на Христос. Следователно, идващият период може би ще ни донесе фалшиви христосовци. Антропософите обаче ще трябва да бъдат хората, които ще са така озрели за духовен живот, че няма да сбъркат второто идване на Христос в едно духовно тяло, видимо само за висше зрение, с такова новопоявяване в някакво физическо тяло. Това ще бъде едно от страшните изкушения, които ще нападнат човечеството. Да се помогне на човечеството да надделее това изкушение ще бъде задачата на онези, които чрез духовната наука се научават да изигнат себе си до едно схващане, според което да не желаят да свалят духа долу в материята, а самите те да се издигнат в духовния свят. Цялото знание, дадено от духовната наука, би трябвало да породи в нас силно желание да предотвратим опасността човечеството да пропусне незабелязано това събитие. През времето, останало на наше разположение, постепенно ще трябва да възпитаме едно човечество, което да може да е узряло за култивирането на тези нови способности и следователно да се свърже отново с Христос. В противен случай, човечеството ще се наложи дълго време да чака, за да се повтори такава една възможност. Волята би трябвало да бъде запалена от божествената мъдрост. И най-силният импулс към това ще възникне, когато за онзи, който се е подготвил за това, възвишената етерна фигура на Христос стане видима. Нека използваме духовната наука не само да задоволява нашето любопитство, но така, че да ни подготви за великите задачи, за великите мисии на човечеството, за които трябва все повече и повече да узряваме. Много важно е да се схване това събитие на Христовото появяване, защото други събития ще следват след него. Онези, които някога живяха на земята като Моисей, Авраам и пророците, отново ще стават познати на хората. Ще осъзнаем, че така както Авраам предшества Христос, подготвяйки неговия път, той също така е възприел по-късно мисията да помага в работата на Христос. Човекът, който е буден, който не проспи най-великото събитие на близкото бъдеще, постепенно влиза във връзка с всички онези, които като предводители на човечеството предшестваха Христовото събитие. В следващите 3000 години хората трябва да развият в физическия свят способността да виждат свръхсетивния Христос. И ето защо духовната наука е тук. Тази е нейната мисия – да създаде условията, с чиято помощ у хората да възникне разбирането за Христос именно тук, в физическия свят, след което те ще могат и да го виждат. Дали тогава във времето, когато Христос ще действа в човечеството като етерен Христос, ние ще се намираме в едно физическо тяло или ще бъдем в живота между смъртта и новото раждане, това няма значение, ако още тук сме развили способността да го виждаме. Да предположим, например, че един човек не би могъл да види Христос в своето сегашно физическо въплъщение поради това, че умира рано. Но ако е постигнал тук разбирането за това, той ще може да го вижда после между смъртта и новото раждане. Както виждате, приятели, живеем в интересни времена. И според Рудолф Щайнер предстои да преживеем съдбоносни събития. Но той не е правил пророчества само за настоящата епоха, а благодарение на своето ясновидство ни е описал в подробности какъв ще бъде живота в бъдеще на Земята, когато отново се преродим. Пишете ни долу в коментарите дали искате да ви представим неговите предсказания и за новото ясновидство, за машините на бъдещето, както и за това как човечеството ще се раздели на две раси – добра и зла.
Напомням и, че може да изтеглите или поръчате доста безплатни книги на духовна и здравословна тематика от сайта ни istina.bg от раздел Виртуална библиотека. Линка ще намерите и в описанието под видеото. Ако филма ви беше интересен, ще сме благодарни да го харесате с палец нагоре, за да може YouTube да го препоръчва на повече хора. Ако все още не сте се абонирали за канала ни, ви призовавам да го направите от бутона за абониране точно под видеото. След това, с натискането на камбанката, пък си гарантирате, че ще получавате известия за всяко наше ново видео. Всичко това, разбира се, е напълно безплатно. Благодарим ви, че бяхме заедно. Чао от мен и до много скоро!